хоризонт. Протяжна дрезгава песен долиташе далеч от тата Кльона. Скрит зад засенчените от дъждовете хълмчета, някой с пълно гърло пееше. Звучеше все по-ясно и отчетливо, човекът приближаваше. После песента рязко секна, чакаха няколко безкрайни минути на острили уши, стиснали изпотените ръкохватки на автоматите. Егати номера, каза си красавеца. Чувал беше какви ли не фокуси за бягане през границата и блокиране на Кльона, обаче това беше нещо съвсем ново на всичкото отгоре посред бял ден. Първо се появи главата, обрасла с огромна побеляла коса и брада, която стърчеше на всички посоки. После от храстите поникна и тялото. Висок, мършав тип с гуменки, облечен с пижама на розови раета и зелен халат. Направо се облещиха. Онзи изобщо не се криеше. Изправен, без да се озърта, с открита и някак занесена усмивка, приближи теловете, наведе се и ги разтвори. Те се допряха един в друг, електрическата верига се затвори по всички правила на техниката и високоговорителите по стълбовете ревнаха стенекиен звук. Човекът не им обърна никакво внимание и се промуши като смок през тясната пролука на Кльона. Халатът му се закачи за бодливата тел, той внимателно го откачи и закрачи към браздата широко и бодро, като на манифестация. Стой! Стой, бе! Стой, бе! Дигай ръцете! Дигай! И двете! Не мърдай! Върни се! Върни се! Ти го пази! Аз ти на слабава заставата! Срещу, бе! Срещу! Чакай, човек! Стой! Стой! Не мърдай! Кой е това, бе? Лукум. Къде сте на стол, Лукум, бе? Не си луд, бе? Луд съм. Оле, не! И се е пикал? Той е път по-малко. И сега какво те бра? Пак бой. Копай, копай. Само гледай да ни задобиш ония други отдолу. Откъсът е от фонограмата на филма от 94-та граница, текстът преди това от едноименния роман, който стои в основата на сценария. Гост на предаването в първите часове на петък, 11 август, е авторът на книгата и съсценарист на филма Емил Тонев. В това издание очаквайте също златни минути за Ангел Караличев и за Херман Хесе и репортаж на Мила Младенова за заснетия преди 60 години в квартал Острец на град Априлци среднощна среща, филмът, в който Невена Коконова изигра първата си главна роля в киното. Днес режисьорът Никола Минчев, който на 14 този месец ще навърши 91, си спомня. След този филм мен ме изритаха от игралната студия, без да обясняват защо. Дори сега, които помнят тези времена и бяха тогава на ръководни постове, не могат да ми кажат защо бях изритан. Защо ме превърнаха в занайчия, в емигрант.
в страната, в която съм се родил. Аз обикалях от студия в студия без сърце и без душа, да изкарвам само прехраната си. Моите професори се смяха на това мъдро решение. За чехите смехът е оръжието, което владеят перфектно. Аз от тогава прекъснах връзките си почти с тях. Срамувах се да отида в страната, в която съм учил. Срамувах се да се срещам с хората, които ме познават. Аз завърших една престижна академия с пълно отличие и до сега ме боли. Звукорежисьор е Георги Мърбангиев, музикален редактор Русица Кавалджиева. Аз съм Кармен Манукян. Можете да се свържете с нас по телефона след новините в един. Пишете ни в Skype, ще ни намерите като Нощен хоризонт. Една дума на латиница. Tu mi sfondavi col tuo corpo Mentre due dei tuoi si divertivano a tenere larghe le mie gambe E ogni volta che spingevi con rabbia lo facevi Mentre di dentro morivo dal dolore Con uno straccio in bocca fermavi le mie grida Quando poi esausto da me tu sei uscito a turno i tuoi compagni han ricominciato tu ridevi mentre sanguinavo la tua malvagità nel mio grembo morirà Poiché è proprio dal mio grembo che rinascerai E mentre in cuor mio per sempre morirai Come un fiore dal mio grembo tu rinascerai Nascere colui che giudicherà chi violentò la madre sua nel giorno che lo concepì. Io guardarlo non potrò, se un dì mi chiamerà e mi racconterà che lui è figlio mio. Lui mi disprezzerà e io maledirò il giorno che la madre mia mi partorì e mi abbandonerà e non avrà pietà per le lacrime che io verserò Tu gli racconterai che tu non eri tu, ma solo il frutto di quell'odio di chi amare non sa. Figlio mio, gli dirai la mia malvagità. Morì quel giorno che nascesti, nascesti tu. E gli dirai che tu pagherai Così lui capirà che il suo vivere è il seme di un amore che germoglierà e l'odio finirà solamente se
Добре дошъл в студиото на нощния ни гостен и на Мил Тонев. Добър вечер. Аз се развълнувах и на вас, казах, от тази песен, без да сме се оговаряли с звукорежисьора Георги Бангиев, а тя не е, доколкото виждам, и в музикалния сценарий, който Роси Калоджиева ни е оставила. Тази песен на 11 февруари 2011 година, когато Чочо Поп Йорданов беше гост на Нощен хоризонт и седеше ето на ето този стол тук, до мен от лявата ми страна, беше донесъл със себе си и тя прозвуча тогава в предаването. Нещо като Господ си знае работата. И като че ли пак се събираме. Светла му памет на Чочо Поп Йорданов. И на него, и на един от двамата режисьори на филма «Граница». Да. Пак по време на онова предаване, то е 2 минутки, ще чуем малко по-късно. Чочо говори за Илиян Симеонов. Извадили сме запис. А дали успяхте да чуете един от звуковите ефекти при откриването на предаването режисьора Никола Минчев, 90 годишен, след няколко дена на 14-та, чух, на 91-та? Чух, да. Чух. Аз обикалях без сърце и без душа. Чух това. Срещал ли си? Още един унищожен творец. Това се е случило очевидно преди 10 ноември 89-та. След това бяха унищожени още доста. И преди и след унищожаването продължава, аз го наблюдавам всеки ден. Коя е онази голяма част от надеждите ви, които са се оказали на празни? Чета от няколкото думи от автора в началото на книгата. Значи, много е дълго за обяснение, но така съвсем накратко мога да кажа, че след като за 27 години не успяхме да станем една нормална държава, значи нещата са зле. Не искам да бъда мрачен и отчаян пророк, но след 27 години очевидно българина е много дървена глава, за да не се умее да си стъпи на краката. Нали разбирате, че не е случайно това да сме най-бедната, най-крадливата, най-престъпната нация в Европа? Това не е случайно. Има нещо... И като слушам хейтери и чета хейтерски изказвания за граница, които се възбудиха напоследък пак покрай преиздаването на романа, на книгата, се чудят на тия хора какво продължават да мразят, да мразят мен, да мразят... Какво мразите? Вие сте част от тая маса, която тъпче собствения си живот. Те си ходят по главите. Не било така, не било онака. Бе, така беше, бе, хора, разберете го. Тогава имаше някакъв, да речем, когато излезе филма и направи този скандал, да кажеш, имаше някакъв, нали, 94-та година смисъл в това да твърдиш, че не е било така по времето на комунизма. Българина не бил такъв човек. Българският войник не можел да прави такива работи. Убеждавахме ги, че това си е точно така, че българина ги умее тия работи и че много малко му трябва да прекуси тая граница, за която съм писал аз и която е метафора. Не е точно клёна, и въпреки че... Нали, това си е драматургичен похват. Е, сега, 27 години по-късно, виждате на какво е способен българина. И да краде, и да убива, и да, краде 30 лева от бабичка, да причука заради... И това не го правят само циганите, не дейте да ми говорите глупости. А да не говорим за големите крадци. Бог и собственият ни морал ни поставят граници, човек сам трябва да реши кои да прекуси и кои не. За тези граници ли говорите? Точно за тия граници говоря. И очевидно българина е много склонен с лекота да прекуси точно тези граници. Иначе онази граница успяваха да я прекусят малко хора. Онази, която, заради която стояха хиляди момчета и се изреждаха там по заставите, да пазят някой да не излезе от България. Разберете го, хора, онази граница преди 10 ноември няма нищо общо с сегашната граница. Тази сегашната пази
да не влизат разни мигранти и други. Унази пазеше точно обратното. Да не излизат българите от България. И който твърди обратното и че българския граничар изпълнява дълга си, говори глупости. Да, той изпълняваше някакъв наложен от някъде си дълг и убиваше, и изнасилваше, и правеше глупост след глупост. Не всички, кой казва, че всички са били идиоти. Не е вярно. Обаче, според аз имам една теория за 10%, тя важи така в доста посоки, но едната посока е тази. Всеки народ има в себе си 10% пълни изроди. Значи и 10% много извисени хора. В България очевидно е станало така, че част от тия 10% изроди са били и в заставите на българската граница. 10% от българските граничари, мога да ви уверя, са били пълни изроди. Аз познавам човек с 5 убийства на границата, който след това поради тези си заслуги е прият без... Това се случвало през 70-те години. Заради по заслуги е прият без изпит в школата на МВР в Симеоново. Завършва висше милиционерско образование. Впоследствие един високо поставен бизнесмен и акционер в първите частни банки в България. А кажете ми сега това, какво ви говори? Аз си спомням за едно друго предаване, беше 2008 година, ноември месец, и в студиото гостуваха Леда Милева, Светла и памет, и професор Иван Черноземски. И когато пускахме откъси от Златен фонд, Леда Милева разказваше за баща си, как... Викаме ви на малка справка и няма да забравя никога думите на професор Иван Черноземски. Той каза: нека не забравяме, че това нещо го е имало тогава, 25-та година. Има го и сега. Има ли го това нещо и сега, според вас? Сега в момента ли? Ами, предполагам, че го има. Предполагам, че го има. То вече е по-перфидно, то вече не е по партийна линия, макар че не съм много сигурен. Но е така, властта, която и да е тя, манипулира, насилва хората, прави някакви действия, които да са в нейна изгода, в изгода на съдебната сега олигархия, на бизнес олигархията, като цялата тази и съдебна и бизнес олигархия, нейните корени са в червените куфарчета, които 90-те години бяха раздадени на той и на оня. И той и оня вече имат голф и грища и майбах и каквото си, кой каквото си помисли. Емил Тонев гостува на Нощен хоризонт. Той е автор на книгата Граница. Всъщност той... Тази книга съдържа романа Граница и 4 новели – Огледало, Завеса, Едем и Сомбреро. Така е било и при първото издание, 93-та. Да. Ето сега второ издание. Една книга, за която Деян Енев, думите му ги има и в интервюто, което е взел от вас, публикувано е в портал Култура. И фрагмент от това интервю, от тези негови думи всъщност, на гърба на книгата, книгата Граница на Емил Тонев стои като километричен камък в началото на новата българска литература след промените. Първият километричен камък. Това сега е забравено, но така беше. Вярно благодаря, ли, че... Аз благодаря да. Много на Диан Енев за тия думи, защото независимо как да ви кажа, независимо какво съм написал тогава, мнението на един може би най-големия български писател в момента е изключително важно за мен. Когато е трябвало да бъде излъчен филма през 94-та ли също от българската национална, от обществената телевизия, българската да е национална телевизия, се е получила забрана на, директно от генералния щаб на армията и вие сте били, кои отидохте, с кого се срещнахте и как протече разговора, помните ли? Помня, да, това беше много смешна история. Беше, ако не се лъжи, 95-та година, т.е. малко, понеже филмът излезе по кината, мина си съвсем нормално,
тиквите не ходят на кино, особено на българско. И нямаше проблема. Изведнъж обаче някой явно го беше гледал и когато го заложиха за излъчване по БНТ, по канал 1, както си трябва, защото БНТ беше и копродуцент на филма, как няма да се излъчи собствения продукт. И от тогава изведнъж ние даже събрахме с режисьорите, с семейства, с приятели да гледаме, така си видим творбата по телевизията. Не забравяйте, че ние тогава бяхме на по 30-ти на години, нямахме толкова. И се радвахме. И изведнъж пуснаха някакъв друг филм по телевизията. Ние звъднахме на Люба Колезич тогава, която беше там. Тя каза, пичове, спряха филма. Обадиха се от генералния щаб на българската армия и казаха да не се излъчва този филм. И те нашите го спряха. И така. Аз по стечение на обстоятелствата бях журналист в този момент в най-големия български вестник. С голямо влияние. Имах и приятели по другите вестници, така че дигнах един такъв страшен скандал, нали, с дописки по вестниците, че се наложиха се преговори. И ни извикаха в генералния щаб. Влязахме в една опушена от цигари стая, където едни с генерали с големи болтове на няколко човека повтяха тия цигари и нагледаха лошо и си говореха на другари. А отдавна вече, това беше 95-та година. Другарио, къв другарио? Те продължаваха си говорят. Ясно кои бяха в тая, в този генерален щаб. Момчета, това не е възможно. Това е, как мога такива глупости? Викам, ние мълчахме известно време, накрая се намесих. А кои бяхте вие? Извинявай. Бяхме с двамата аз и двамата режисьори. Mm-hmm. Илиан Симеонов, светла памет, и Християн Ночев, да е жив и здрав. И тогава аз им казах, вижте, вярно е, че това, което сме разказали в нашия филм, не се е случвало по едно и също време на едно и също място, но ви гарантирам, че се е случвало. И ако искате свидетели, да ви ги докараме. А ако има нещо измислено в тази история, то е случката с козата. Содомитската сцена с козата в... Романа Граница. И във филма. И във филма. Казах им аз, ако има нещо измислено, това е тази сцена, защото истинският случай е с постовата немска овчарка на летището в Чешнегирово. И той, който извършва акта, не е един, а е половин род, половин взвод пияни кретени. Искате ли да ви доведа свидетели? И уния продължиха да повтят цигарите и нещо там говорихме, продължихме да говорим глупости. Накрая си тръгнахме и филма беше излъчен по телевизията. След което беше спрян и излъчен за втори път, чак когато почина режисьора Елян Симеонов. 2013 може би беше. Да. 2013. Значи, смятайте колко години са. Близо 20 години. Не, 2013. 2011 като че ли беше. Ще го проверим това. Да. Просто над 10 години филма не беше излъчен за втори път. За отмъщение или за какво? Споменавате... Някой каза повече това да не се мярка. Най-големия вестник. Тук ще вмъкна няколко думи за автора. Чета ги също от началото на книгата. Емил Тонев, роден през 64-та в село Шипка, потомък на опълченец. И за това да ни разкажете после. Участвал в отбраната на Орлово гнездо, нали? От ордите на Сюлейман Паша през 1877 завършил е нашият гостенин българска филология в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Работил е като репортер и редактор във вестниците 24 часа труд сега и като главен редактор. Какво хубаво беше това списание Паралели. Творчество. Сборник Граница през 93-та. Романите Понякога ангели 2014-та. Омбре, нали? Омбре. Човек. Аз си мислех, защото омбра на френски е сянка и омбре е онова сенчеството. Но той човек е толкова сенки е събрал в себе си, че... Омбре, човек. Да. Стихосбирки
една стихосбирка. Да. Цветовете на вълчия сън, 1992, сценарист на игралните филми Граница, Сомбреро Блуз и Омбре. Сценарист и режисьор на документалните филми в съавторство с Илиан Симеонов, Молитва за Байкал. Това е филм от 1990. И другия филм Имам една идея, 1998. Сега ще слушаме музика. Музиката е една песен на Дорас и от филма, и от романа. You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side. Break on through to the other side, break on through to the other side, yeah. We chased our pleasures here, dug our treasures there. But can't you still recall the time we cried? Break on to the other side, break on through to the other side. Предаването е Нощен хоризонт. Наш гост е Емил Тонев, автор на книгата Граница, романа Граница, по който беше филма направен година по-късно, 1994. Доколкото разбирам, Младен Влашки, литературния критик, литературен историк, ви е бил преподавател ли? Да, да. В Пловдивския университет. Да, и Клео Протохристова. Те ми бяха преподаватели по западноевропейска, антична литература и от тях съм научил много неща. Едно от тях е да слагам ключове и да търся ключове в литературните текстове. Ключове казвате. Малко по-късно ще ви питам за едни бъчви, но не сега. Самия Младен Влашки препоръча да ви питам за бъчвите. Каза, че ще се сетите. Вие чухте ли се тези дни? Не, не сме се чували. Ага, значи ни ви е казал, че сме направили запис за книгата. Не. Ето сега ще го чуете, Младен Влашки. Изненада. Кога прочетохте за първи път романа Граница? 93-та, първото издание или сега, когато се появи? Нито тогава, нито сега, малко по-късно. 93-та и 4-та не бях в България. И после като се прибрах, значи това е било сигурно 95-та и 6-та, тогава го намерих да го прочета, защото с Емил Тонев сме заедно от някъде от края на 80-те години и ми е било не само интересно да видя как той се развива като писател, а и така, той е наистина един много интересен човек. Така че така съм го прочел и по-късно съм го чел вече по други причини, защото за жалост, това изследване, което направих за романа е след 2000-та година и той там не попадаше по чисто формални причини, но пък там са погледнати други негови романи. Така че, може да се каже, аз и от личен, и от професионален интерес, че
чета книгите на Емил Тонев, включително и Граница. Според вас, за тези 20, опитвам се да пресметна, от 95-та, 96-та, когато казвате, че сте го прочел, срещата ви с романа Граница, до ето този момент, това са 21, 22 години. От другата страна на тунела днес какво има? Какво се вижда? Как стои романа днес? Романа като художествено произведение си стои точно на мястото. Може би днес в много по-голяма степен контекста се е успокоил. Спомням си тогава, че имаше някакви приключения около, повече около филма и то около телевизионни някакви излъчвания, защото видите ли това не може да се покаже и каже. А езика на този роман е такъв, прям, абсолютно точен. Всъщност той и Емил Тонев е такъв. Текст, който е създаден благодарение на едно изключително спокойно и дълбоко наблюдение. Така че тези неща, които стоят в основата на романа, т.е. нещо, което авторът е преживял много дълбоко вътре в себе си, разбира се, то е обработено, неговия стремеж да изкаже, да каже нещо в един определен контекст, просто независимо от това колко години ще минат и как ще минат, не променя по никакъв начин романа. Защото си спомням, че преди около колко години да е било, може би 14-та година, трябваше да представим една друга негова книга и тогава отново го четох. Няма мърдане. Те на Емил нещата са такива. Знаете ли какво ми се случи вчера? В кухнята стържа ябълка, ума ми е в граница, по плаца, около клона, който винаги е наклонен към вътрешната страна, към България и така нататък. И в момента, в който съприкосновението на плата с рендето, поне за мен, този роман е същото жегване, същото парване. Само, че е много по-дълбоко. Може би по същия начин би се... Имаме един глагол в Бургас – суркам. Това означава влача, влача си краката. По същия начин, вероятно, рендето би минало по... отстрани по сърцето и би отнело и същите капчици кръв, същата истинност би избила. За вас какво е тази книга? Какво е? Вие как я приемате? Ами аз тогава, когато съм я прочел, първото ми нещо е, пак подчертавам, аз познавам добре в житейски план Емил Тонев. Заедно сме правили безкрайно много неща и пред мен винаги изниква и самия той. Тоест, той как това го вижда, как си е рекал, ей, така ще го кажа, е, та ще направя. Нали, такива неща ми изникват. И де-факто, първото нещо, което е, че това е честно. Впрочем, в българската литература честни неща няма чак толкова много. Има, но не са чак толкова много. И това е честно. Второто нещо е, че това е силно. Емил има тази способност да създава един осезаем свят, като пише. Осезаем точно като предметност. Освен това, един от малкото български автори, които могат да описват действието. Тоест, като следиш как действа героя, включително жестове, едно друго, можеш да си го представиш много добре. Затова и по принцип прозата на Емил Тонев е кинематографична в този смисъл. Така че честно и силно, особено в тези години, в които първо нямаше романи, второ всички се лутаха и търчаха някъде да приписват, да кажем, американска постмодерна литература и така нататък. И това ми е направило впечатление. Още повече, че, да кажем, вие като жена няма как да ги знаете тези неща, но почти всеки един от нас е преживял подобно нещо, като мъж в казармата. И тогава тези неща не са били чак толкова много далече от нас, кажем на едно 15-16 години назад. Така че ето тази, как да кажа, автентичност, художествена автентичност на едно нещо, което те потапя в един свят, който много добре знаеш, че винаги си искал да го кажеш това, но си изпитвал страха да го кажеш, защото знаеш какви са последствията. Като цяло ми е въздействало като някакъв тип освобождаване, а илюзорно, разбира се, ето, дойде друго време. Започнаха едни други неща. Страхът е господар на душите, някъде тук пишеше в книгата, аз се опитвам да го намеря, за да цитирам правилно, но беше това.
И след като го има този страх, господар на душите, в началото на новото издание няколко думи от автора Емил Тонев. Всъщност и тогава и сега всичко опира до личния избор, пише тук. И още Бог и собственият ни морал ни поставят граници. Човек сам трябва да реши кои да прекуси и кои не. Но когато го има страха, господин Влашки, тогава? Тогава човек трябва да го преодолява. Аз винаги давам един, той е много простичък пример. Тогава, когато се страхуваш, когато си мислиш как изглеждам, какво ще стане, какво би могло да стане и така нататък, човек е винаги скован. Тогава, когато вече попаднеш в една ситуация, примерно тръгнал си на театър, облекал се добре, изведнъж мине една кола и те изпръска отгоре додолу в кал. Какво правиш? Два хода има. Един е прибираш се, да се преобличаш, край, няма театър. И другия, в този момент, казано пък е така на пловдивски, не ти пука и отиваш на театър. И това освобождаване, да попаднеш най-дълбоко в страха и да изкочиш навън, прави човека наистина волен. И тази волност е докосване до свободата, защото свободата е нещо друго, нещо много по-голямо, но това са емоционалните преживявания на попадането и преминаването през границите. Границата на страха, на потискането и границата на освобождаването. В този смисъл романа, освен оная конкретика, оная честност, онова преживяване, така както е обичайно в текстовете на Емил Тонев, преминава през едни емоционални състояния на точно гранично прекрачване. Има го това във всички негови книги, защото Емил, по принцип, по натюрел, е един спокоен, много наблюдателен човек и в момента, в който стигне една точка, реагира бързо, спонтанно, но хубаво, вярно. Така че явно това някъде, може би, в него го има, пък то е полезно за всеки един човек, защото иначе, ако не минеш тази граница, ако се върнеш къщи да се преобличаш, губиш. Казвате емоционално прекрачване, споменахте преди малко волност и свобода. Сещам се за още един абзац. Песъчливата земя беше обрасла с хилави шипкови храсти и бурени земя, която не раждаше и беше ничия. От тук се виждаха пирамидите от струпани бели камъни по граничната бразда. Високо в небето над нея бавно крежеше подранил ястреб. Тишината миришеше на вечност и на нарушимо спокойствие. Беше пусто, но някак тържествено. Природата тук бе дала почивка на въображението си за цветове и форми и сякаш се наслаждаваше на могъщата си набрежност към самата себе си. Кроткият лунен пейзаж беше прерязан само от бодливата черта на клона, която лъкатушеше напред и назад, докъдето стигаше погледът. Теловете разсичаха платото от към полегатия му южен склон и потъваха в далечината с чувството за изпълнен дълг. Змията, неподвижна и безкрайна, беше тук. Кажете няколко думи за тази съпътстваща поетичност в цялата книга. Това е, ето това умение, умението да наблюдаваш, да съзерцаваш и това съзряно, усетен свят, да го предадеш ето така, както е предадено тук с обикновени думи, в една обикновена порядъчност на думите, която обаче наистина прави картината цветна, точна, разбираема. Това е дарба за работа със словото по такъв начин. И понеже при Емил го има това нещо, като съзерцание, като усещане да преживееш света, след това явно думите се нареждат лесно. И този тип изразяване на аза, който, да кажем, знаем, че така понякога го наричат в случай, не е, импресионистично, е точно това съчетание, което е характерно за определен автор. Има автори, които не могат да видят света. Нали? Те могат да си играят с думите, да правят всичко, но не могат да го видят. Докато тук, ето това е щастливото съчетание, да можеш да го видиш и след това вече другото нещо, защото ти си литератор, да можеш през думите да го направиш ситирен. Това е майсторство и ако го наричате в общия смисъл на думата поетичност, да, точно това е поетичността. Думи на литературния критик Младен Влашки за романа «Граница» от Емил Тонев. Емил Тонев, гост на «Нощен хоризонт». Няколко думи за това, което чухте. Аз много благодаря на Младен за хубавите думи. Първо много се зарадвах как да чуя любимия ми пловдивски диалект.
Освен това, Младен Влашки, въпреки че ми беше преподавател, той всъщност на възраст не е много по-голям от мен. 5 години разлика ли имате? Някъде толкова. Там, да. Малка разлика. Аз бях късен студент, той беше млад преподавател. В смисъл, рано, веднага след университета беше станал преподавател. Затова, общо взето, ние си бяхме приятели, въпреки че той ме учише на разни неща. И ме е научил очевидно, защото... защото беше изключително забавно на неговите лекции упражнения на Клео Протохристова. И така, това бяха лекции и упражнения, на които съм ходил с удоволствие. Телефониста, я дай едно танго, рече капитанът. Телефониста с штрак на магнета и даде едно танго и банги. Даде едно танго, звучи в ефира. Mommy, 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 oh, mommy.
mir nun Geborgenheit. Der liebt mich und hat für mich Zeit. Die Wände sehen mich schweigend an. Oh Mann, was hab ich dir getan? Der Wind weht rau wie nie zuvor. Und ich begreif, was ich verlor. Das Haus ist kein Zuhause mehr. Ich geh, mein Schritt ist müde und schwer. Oh Mami, Mami, wo bist du? Oh Mami, Mami, wo bist du? Oh Mami, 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 с разкривени чехли и разпасани мръсни куртки, стиснали фасове между зъби, ги гледаха подпрени на перилата. Бяха шестима с еднакво изсулени и лекьосани клинове и еднакви мрачно-иронични погледи. Никак не приличаха на 19-годишни момчета, макар че съвсем по-хлопашки си бяха нацапали мутрите с черни и бели ивици от сажди и паста за зъби. Грим за ритуала на посвещаването. Последен дойде мургавият, подпря се в сянката на стената и запали цигара. Единствен той не се беше наплескал като индианец. Добре дошли, симпатяги, добре дошли. О, мами Блу, както се казва в добрите семейства, реше един набит, разгърден тип и закрачи наперено пред строените новобранци. Отказ от романа «Граница» от Емил Тонев. Емил Тонев, гост на «Нощен хоризонт». Вие преди малко казахте, гарантирам, че всичко се е случвало. Откъде знаете? Всичко описано в романа се е случвало. Откъде знам случките? Mm-hmm. Аз самия съм бил в казарма 26 месеца. Моите приятели също, режисьорите, оператора, актьорите, всичките хора се ходили в казармата и на всеки му се е случило нещо, на кой по-лошо, на кой по-нормално. Аз лично преживях много тежка казарма. Много тежка. 2 години насилие и бруталност, която едва не ме извади от равновесие. Както в началото и на филма, и на романа, и сега какво? Какво да те прави, бе? Еми пак бой, какво? Пак бой, да. Да. Но защо мнозина от нашия век се намират Христите и далеч от теб? Какво не харесват в твоя нов завет, където се говори за богатство, мир и правда в целия свят? Но ти обичаш всички и ще им простиш, и с любов небесна и тях ще приобщиш, и както прости на Савел от Тарс, за да славят Бога заедно с нас. Това какво е от романа чета? Това е... Това е една хартийка, която намерихме. Намерих в манастира Свети Николай, в който снимахме граница. Това е един манастир от другата страна на Витоша, над село Кладница. Той беше изоставен, срутен, и там някъде в Буклуците намерих това нещо. Оказа се, че той е бил женски манастир преди много години. Много години преди да снимаме. И това стихотворение е писано от монахиня от този женски манастир. И аз го включих директно към книгата, защото наистина е много, много, много интересно. Но ти обичаш всички и ще им простиш, се казва в това стихотворение, а пък в интервюто с Деяна Енев, макар че никой от моите герои не е съвършената гад, гарантирам, всеки има свое оправдание за действията си. Така е, всеки човек има оправдание за действията си, собствено оправдание така, за действията си, другите, дори за убийство. Да. Всеки ще си измисли оправдание. Освен ако не е крайен психопат, но аз не говоря за такива, това е болесно състояние. Говоря за нормален човек, относително нормален, защото колко нормален е един, който извършва убийство или изнасилване или нещо от сорта. Общо човешко оправдание или по-скоро разбиране, как се постига? Общо човешко? Или няма такова? Аз лично не мога да го постигна. Трябва да си много дълбоко вярващ в Исус Христос и да отидеш да живееш в манастир.
Това е начина. Иначе, живеейки тук, в тази страна, в тази, сред тези хора, не можеш по никакъв начин да постигнеш нито смирението, нито... Аз познавам свещеници, които псуват като каруцари, примерно като карат по улицата колата си. Впрочем, моя кум и приятел, отец Васил Цветков, който почина, светла му памет, също на 52 години, преди няколко години почина, той беше един дълбоко вярващ и много свестен, много любим мой човек. Него също съм го виждал как избухва срещу най-елементарна неправда. И той е човек, и той има нерви, които много хора по улиците могат да ти скъсат. Е така. Вие без да знаете, без да искате, ми подсказвате следваща реплика. Моя кум и приятел, казвате, Чочо Боб Йорданов, запис от 14 февруари 2011 година за един от двамата режисьори на филма «Граница», също кум и приятел. Слушаме запис. Става въпрос Илиан Симеонов, светла му памет, който е мой много добър приятел. Остава за мен да е в мен, и до мен, и с мен, и то в момент, в който ставам сам, аз си говоря с него, както се казва, нека да не прозвучи нелепо, но най-малко ще кажа, че той на мен ми е кум в първия си опит да намеря най-близки човек до себе си, но той ми е кръстник, вече казано, и в киното, още като студент, и ние започваме да работим заедно с Илиан. Неговата курсова работа, която се казваше «Танго за трима», заедно с Параскева Джокелова, след това в «Граница», където беше неговия дебют и който получи така първото си признание самия Илиан като режисьор още от начален старт. След това в филма «Ярост», преди това в «Сомбреро блуз» и в «Пазача на мъртвите», за което ви казахте, че той като че предусещаше, че може би няма да е задълго сред нас. Но, как да ви кажа, има хора, които идват, усещайки точно това, че може би ще бъдат извикани, или по-скоро ще им кажат: успя да направиш най-хубавото от себе си, жалко, че не можеш да направиш още повече, за да покажеш това, което ти можеш да бъдеш до край. Но затова има точно тези хора, които остават, слава Богу, остават, защото не съм нито единствения приятел на Илиан, и от хората, които много го обичат, които много го познават, и актьори, лични приятели, жената до него, която беше до последния момент, Снежи. Това са хора, които ви гарантирам, че те ще продължат това, което Илиан остави след себе си, както и моят учител Крико Разарян. Но Илиан, за съжаление, си тръгна много рано. Той си тръгна много рано, но за мен той си остава. Чочо Боб Йорданов, Мургавия, Попа, Попов във филма «Граница» за режисьора Илиан Симеонов, 13 март 2008 година, годината на смъртта. Тогава, казвате, за втори път е бил прожектиран филма «Граница». Точно така. А вие защо написахте романа? Защо написах романа? Ами защото много исках да го напиша. Защо? Защото исках да кажем с Илиан и с Християн, да кажем с Богом на комунизма, да изтържем от душите си гадостта на казармения строй комунизъм, а и да започнем да се занимаваме с по-светли неща. Но така не е рекал Бог да го... До края правихме разни... До последния филм на Илиан правихме се едни страшни, кървави, ужасни неща. Така и не направихме една комедия като хората. Какво си спомняте най-ярко от снимките? Ами спомням си страхотния екип, и това го казвам не от куртуазия, а от това, че бяхме наистина страхотен железен екип и беше адски готино да снимаме. Може би и затова филма стои толкова вярно и толкова силно на екран, защото въпреки че това бяха първи роли на Мариан Вълев,
първа роля в Красавеца, Кръстю Лафазанов, Ники Урумов, Оти Бачваров. Оти, да. Бачваров, Стефан Денолюбов. Елена Петрова. Елена Петрова. Това са Мариот Куркински. О, малкия, да. Да, Иван Панев, който в момента, ако не се лъжи, работи в операта. Изобщо, така, това бяха едни момчета, с които работихме страхотно, всеки от тях. Зоека, също Зоека. Абе, Боже, това страхотен екип. Първи роли, хора, които се справиха блестящо, просто защото не им се налагаше да играят. Те си бяха, те си спомниха какво е било и си го така си го пригласиха на себе си и затова са верни, точни, няма фалшименто, няма... Просто страхотен екип. А за Наум Шопов, светло това си мислех, на него, капитана майора. Той как, какъв, как, колко радостен беше, че снима с тия млади момчета. И освен това, ние снимахме извън София и бяхме там на нещо като хотел. Силно казано, някакви странни стаи. Но живеехме непрекъснато заедно. След снимки пак заедно в кръчмата, после спим на снимки и обратно в кръчмата и така. И Наум, Чочо го беше взел под крилото си, защото Наум беше много такъв хем щастлив и готин, хем стреснат, че тия млади луди глави търчат. Страшно беше, скокове, премятания и крясъци. И Чочо го гушкаше и му даваше на едни слушалчици, един локмен и му пускаше хеви метал или разни такива неща, за да го възпитава в новата музика. И беше картинка страхотна. Наум Шопов с слушалчици, усмихнат, кима и слуша хеви метал. Емил Тонев гостува на Нощен хоризонт, автор на романа Граница. Тук има и 4 новели, Огледало, Завеса, Едем, Сумбреро, 02-93-36-743, 02-963-15-65. Отваряме линиите, разбрах, че вече чакат слушатели. Един включваме. Ало, да сложите обаче слушалки, иначе няма да чуете кой ни звъни. Ало. Ало? Да. Здравейте. Здравейте. Искам да кажа няколко неща за филма и за книгата. Кажете. На вас и на госта студиото. Когато се каже половината или четвърт от истината, се образува цяла лъжа. Вие не се представихте. Случайте точно такъв. Да, искате ли да се представите? На граница са убити над... Да, казвам се Киров от София. Така. Да, на граница нашите са убити 43 души, в първи други 50 души от различни банди, от чуждите гранични войски на съседните държави. И когато не се казват тия неща, се получава нещо съвсем изкривено представа. Така че, когато се върне такова предаване, нека се запознаят хоро водещият. Водещият се е запознал, че от 62-ра... Голяма боламач, от 62-ра до... Гювечи лъжи, пълни лъжи. 50 души са убити на границата. 105 официално. 50 души са убити 105. На границата. Имате списъците в интернет, могат да се видят. Да, още по-лошо. А пък за романа какво говори, ще само... кажете? Да, вие чел ли сте романа, за да ми кажете говоря нещо? Наши граничари говоря. Наши граничари. И аз за същото не говоря. Не, аз съм възмутен от вашето предаване. От вашето баламача гювечето лъжи. Просто ми се повършите. Благодаря ви. Аз ви благодаря за обаждането. Необходимо беше и беше очаквано. Още един слушател. Искате ли, господин Тонев, нещо да кажете, да не ви вземам думата? Не, на хейтери аз не отговарям. Това... Един слушател още в ефир. Ало? Ало, добра нощ. Здравейте, господин Тонев. Казвам се Кирова. Искам да ви помоля да кажете на най-бедната, най-крадливата и най-престъпната нация в Европа, каква е разликата между държавна граница и врата в полето? Как се казва романът, който написахте за българина, подхвърлени ни от съседна държава като жив труп? И защо тази нощ не доведохте със себе си американския посланник у нас, за да чуем на коя граница пред Белия дом застреляха жена с дете в автомобила и, и как ще ги стигнем тях американците? Не разбрах какво общо има това с Белия дом и с жена застреляна. Не разбрах.
съжалявам, не разбрах нищо. Помогнете ми, аз не разбрах този въпрос. Имате ли нужда? Необходимо ли е да се помага в случая? Ами, искам да отговоря нещо, ама не знам какво. Ето, това е добър отговор. Още един слушател в ефир. Ало? Ало, добър вечер. Добър вечер. Ами, по стечение на обстоятелството, аз съм шофьор, пътувам в момента и съм бил граничар преди 26 години. Слушам. Точно така си беше, да ви кажа. Служал съм в Елхово, на турската граница. През това 6 месеца школа за млад сержанти в Ивайловград. Поздравявам господин Тонев за хубавия роман, филма съм гледал. А тия, които се обадяха преди мен господина, и аз не можа да разбера какво точно иска да каже. Просто Александър Георгиев съм от Свиленград. Адмирации, много хубава тема, така си беше наистина. Благодаря ви за обаждането. Още един слушател преди да слушаме музика. Ало? Да, добра нощ на добра. Студиото. Благодаря на бъдещето, че вържила този сценарист. Всъщност всеки, който е живял по това време, за което става дума, и сигурен, че ще говори истината в този филм и в тази книга при това. Разбира се, ако не е бил граничен офицер или партиен секретар или някак се е възползвал от властта до 89-та. Или не е някакъв милионер след 89-та от тези червените куфарчета. Те, разбира се, винаги ще останат от другата страна на барикадата, за жалост. Лично аз знам някакъв случай, когато понеже съм човек от туризма и покрай нашите гости, включително една моя позната от ГДР, без да ме пита, беше се опитала да мине границата и, разбира се, не застреляха за щастие, но 2 години затвор. Както и 2 граждани от ГДР, които познавах лично, работейки на Боровец, бяха на почивка и бяха тръгнали да бягат на запад и много ясно, че ги хванаха. 79-та година работих в телевизията, снимах на 1 метър от границата и видях, че тази граница много трудно може да се избяга, защото бяха 2 реда будлива тел и, както се каза по-рано тази вечер, оградата е наклонена да. Към България, така че просто за да минеш трябва да си фокусник. Аз самия щях да бягам някъде 77-та, но по друг начин с паспорт. То не беше паспорт, то беше едно разрешение през Югославия. Имаше там и трик, взимаш таксиметров шофьор и така нататък. Така избяга моят ученик. Но беше ми изтекла визата и нямаше да стане и се отказах. Благодаря ви за обаждането. Между другото, вие искахте нещо да кажете ли, господин Тонев? Или аз да вмъкна една информация? Исках да кажа, че господина, който последно се обади, започна точно тая тема, която в България много леко беше подмината и пред... тя е мината и подмината цялата гранична тема с тия 105, които не са 105, а са много повече убити на границата. Става въпрос за източногерманци. Те, и аз такова които, съм подготвила, да. Източногерманците, които според мен стотина са само източногерманците убити на границата. Аз съм чувал за зловещи неща, примерно за убийство и се закопава човека на място, защото там станал гаф. На господина, който твърди, че 50 човека, аз така и не разбрах, 50 човека български граничари може да са загинали, макар че това не го знам, възможно е да са загинали в някакви схватки там от 6. Съмнявам се, чак пък толкова много. Там имаше убийства и самоубийства на самите граничари. Вие какво си мислите, че да... някои хора не издържаха? Аз познавам... извинявайте, че се засмях грубо, но аз познавам момче, което се самоуби в най-нормална казарма. От това, че не издържаше. Вестник Сега, вчерашния брой. Една кратка информация. Германската телевизия RTL излъчи документален филм за убийствата по българските граници преди
1989. Планирано е филмът да бъде разпространен в училищата на Германия в помощ на преподавателите по история, като най-вероятно, защото името на филма съвпада, става дума за същия този филм, който беше създаден документален филм през август 2011 година. Тогава при създаването си филма е посветен на 50-та годишнина от издигането на Берлинската стена, финансирана от Федералната фундация за осмислене на комунистическата диктатура, както и от католическата църква. Героите на филма са младежи от ГДР, които през 70-те и 80-те години се опитват да избягат в Западна Германия през България. Изследването на архивите на Щази в Берлин и на Държавна сигурност в София все още не е завършило, но до сега са установени за периода 1961-1989 опитите за бягство на над 3000 младежи от ГДР, които през Странджа, Родопите и западната граница на България са искали да напуснат соцлагера. Само много малка част от тях обаче успяват, се казва в това съобщение, вестник сега. Повечето са задържани, разпитвани са в главно следствено управление, престояват няколко седмици в Софийския централен затвор и след това са ги изпращали в ГДР, където получават присъди от година и половина до две години затвор, както слушателя преди малко спомена. За заловен нарушител доносниците от граничната зона получават награди от 20-30 лева, това по това време. 19 младежи от ГДР са убити на границата, като продължава изследването, става дума за българската граница, изследването на още няколко вероятни случая с неустановена самоличност на жертвите, други са ранени и осъкатени. Авторите на филма се оплакват, че вътрешното ни министерство не е оказало никакво съдействие на екипа по време на снимките, като режисьорите са на мнение, че осмисленето на тоталитарния режим в България изобщо не е започвало. Ами ето, то казаха го хората. Казват ви го, в очите ви го казват. Не знам за кое министерство сегашно ли, предишно някое, т.е. на кой министър. Когато е правен филма 2011. Очевидно. Който там министър е бил. Ами да. Срамотаеме, като не искате да се знае какво се е случвало с българите по българските граница. Нали сме в Европа? Оставете германците поне си направят проучванията. Какво криете? Какво крием? Убивани са хора по границата. Убивани са българи и германци. Защо се премчи? Имало ли е друг начин да бъде спрян такъв човек? Не да бъде убит. И аджеба, престъпници ли са били тези? Как престъпници? Да, това са хора, които искат от соцлагер. Смисъл, да излязат като казвам, от лагер. Престъпници, да, те престъпват някаква разпоредба, закон. Ми те престъпват един античовешки закон. Но въпрос е престъпни го в смисъла на бандит, на бандюга. Ма какви бандюги? Глупости на търкалета. Това е кошмарно да си мисли. Бандюгите, може ли да имало 3-4 бандюги, които да бягат от нещо, кръци или кой знае какви. Останалите бяха и са били нормални хора, които искат от лагера, наречен социалистически, да избягат навън и да отидат в свободния свят. Какво престъпление е това? Да искаш да си свободен. Музика.
една бавна мелодия от Теодоси Спасов. Саундтрака, всъщност тя не е тази от филма, аз поне не я открих, но саундтрака там, музиката е композирана. Да, от Теодоси Спасов. Да. 02-93-36-743-02-963-1565. Линиите са широко отворени, ако така може да се каже, за телефонна линия. Ало? Добра нощ. Добра. Чувате ли ме, госпожо Манофян? Слушам ви, господин. Кой? Юрсел Расим се казвам и съм от София. Първо целувам ръка на вас. Валям шапка на господин Тонев. И поздравявам Банги. Първото му име не му знам. Нека да ме Георги Бангиев. Съм да. Възмуван и може би личи и по гласа. На 58 години служил съм и в казарма и всичко. Единственото, с което не съм съгласен за 10% до 89-та година, 10, теорията на господин Тонев за 10% до 89-та година в гранични войски специално, много повече от 10% изверги отиваха, защото бяха деца на величия, изчадия и така нататък. След 89-та година много от тези 10% останаха и се размножиха в България, а хубавите и читавите напуснаха България. Държа това дълбоко да го подчертая, понеже съм още под въздействието на предишните ви слушатели. Те, може би, те са ви ядосали, явно. Много са ме ядосали. Искам да ви поздравя. Продължавайте напред. Въобще не им обръщайте внимание. Хейтери, мейтери, не знам си какво. Чудат се сега какво да направят и как да замажат това, което е ставало. Аз също имах съученици, които са служили по гранични войски и са ми разказвали как като диви прасета са избивали хора по граница. Не ги слушайте. Ама аз тези хейтерите не ги слушам, защото знам какво е било. Просто знам какво е било. Гюрсел, благодаря ви за обаждането. Двама слушатели още. Ало? Ало, аз ли съм? Вие сте? Да, казвам се Мартин Йонев от София. Прекрасно предаване водите в момента. Нещата, които разказвате, сме свидетели. Живяли сме в това време. Подобно нещо сме гледали и във филма Съдилището, който пак зачеква този въпрос сам за убито германско момиче и момче от ГДР на границата. Всички тези неща сме ги преживели, но искам да ви помоля за едно нещо друго. Тъй като темата е много обширна и голяма и винаги ще има и за и против, едни ще защитават, нали, онова време, в което са си живяли според тях добре и така или иначе сега не могат да се примерят с ситуацията, че истината излиза наяве. Но ми се ще, ако имате възможност, пуснете от филма на Владислав Карамфилов, Влади Варгала, операция Шменти капели, първите 3 минути на филма, както започва филма, и там се обяснява всичко това, което днес го преживяваме за тези 27 години. От 89-та до ден днешен. Просто там обяснява тези 3 минути и половина на филма, както започва на Владислав Карамфилов филма. Обяснява цялото положение на България в момента. Благодаря ви за обаждането, господин Йонев. За съжаление нямаме такава възможност в момента да пуснем това, което, за което говорихте. Още един слушател по телефона. Ало? Добра нощ. Добра. Сега, истината е, че наистина са ставали грозни, отвратителни и много, много лоши неща на границата. Един мой приятел ти от 2 години лично ми е казвал как са ловили, когато хванат едно, например, източно германче, как, не си спомням, капитана или стари лейтенанта ги е принуждавал да го бият, прибивали си ги от бой с прикладите в главата го е бил. Ако вика не го правим, той ни наказва, той ни бие нас. Било е отвратително и грозно. Било е нещо ужасно, обаче колкото и да се опитват, както и първо говорище, да прикрива и да се опитва да говори
такива неверни неща. Истината е, че са страдали много хора заради грубостта, агресивността и тези отвратителни и грозни постъпки. Благодаря ви за обаждането. Може би просто не знае, а не че прикрива този първият човек, който се обади. Още един слушател, последен ще бъде за тази нощ. Прекъснала ли е връзката? Да. Аз тук съм си отбелязала нещо много весело. До нея, така де, сънувах рози, които раждат хлебарки. Хлебарките пълзяха навред, покриха цялата земя. Виждах я като на длан, жива и мърдаща. Изядоха всички дървета и треви, изядоха и розите. И всичко се превърна в една голяма, гнусна черна хлебарка. Когато се събудих, старият фикус в тъмния хол беше жълт и сух, а няколкото циклами на вътрешния първа се бяха сгърчили и разпукали, като че наистина ги бяха газили хлебарки. Отражението ми каза, че това е в реда на нещата. Какви неща бе? Попитах. Ами нещата бе, отвърна ехидното. Много хубаво това. Какви неща бе? Това е от новелата Огледало. Първата от четирите в книгата Граница. Огледало, завеса, Едем, сомбреро. Втората част от разговора с Младен Влашки беше въпрос за новелите. Той обаче каза ето това, че ето това каза. И сега, когато излезе книгата, аз отново не бях тук, това са някакви такива странни обстоятелства. Но, нали, направи ми впечатление това, което казва Диана Елев. Аз съм абсолютно съгласен с тази позиция, която романа Граница има в българската литература. И бяха направили един разговор двамата, портал Култура. Да, българската литература има необходимост от това. Значи, има необходимост от тази нормална естественост и умение на автора да създава светове с думи, а не от това, което най-често наблюдаваме, и то е стремеж да те видят, да си някак си различен, да си напипал нещо, дето никой не го знае и така нататък. Това е масово и това е пагубно. Така че в този смисъл, а до толкова, доколкото познавам другите текстове на Емил Тонев, предполагам, че тези новели носят същата характеристика. Като Емил няма как да се промени по посока на това да си изгуби аза, за да така да се сурне по общия ход на нещата. Това при него е изключено. Благодаря ви много. Нещо друго, което не ви питаха, искахте да кажете? Исках да кажа следното нещо, защото вероятно и сега за разговора нататък ще бъде любопитно. Емил Тонев има една школа, която минава през това в Пловдивския университет и онова време, в което заедно с Колю Карамфилов, с Катя Петрова, с Илята правиха различни театрални представления, разбира се, и с мен и с моите приятели. И това беше една много щастлива атмосфера в края на 80-те години. Така че питайте го за бъчвите. За бъчвите? За бъчвите, да, за бъчвите. Той ще се сети. И аз мисля, че това в много голяма степен и тогава Людмил Станев идваше тук и просто този театрално, кинаджийско, литературен на компания, на тези хора, които ви казвам, беше една микросреда, в която трябва да ви кажа, че като че ли ето тези идеи за страх, за такива неща, винаги са били, ги е нямало. В микросредата. И това е опит. Това е според мен много солиден опит и общо взето, както виждате, това са все имена от българската съвременна култура с доказано свободолюбиви, с много мощно въображение, с много хубава провокация, естетическа провокация, имам предвид, не някакви други. Така че има в цялото котва. Много ви благодаря, а ние питаме сега Емил Тонев за бъчвите, нали? За бъчвите. Да, забачвайте. Благодаря ви много. Всичко добро. До чуване. Всичко добро. Младен Влашки каза да питаме за бъчвите. Ето, питам за бъчвите. Бъчвите беше една страхотна кръчма преди 10 ноември. Точно до тунела от северната страна на тунела под Стария град в Пловдив.
която беше всъщност една теникина барака, обаче с много готин двор и с джаз оркестър от страхотни музиканти. Беше типична соц кръчма, в която ни наливаха с... откровенно разреждаха ракията 50 на 50 с вода. И въпреки това сервитьорките им викахме маменце и такова им се лензихме. Ние пък си внасяхме отвън алкохол, така че всичко се... Важното е, че се събирахме страхотни компании и беше луда веселба. Жалко, че тая кръчма вече няма. И Людмил Станев, и Кольо Каренфилов. Това беше една огромна банда от щастливи хора, които доста млади, разбира се, около между 20, 25, 27 годишни, които вярваха, че ако не тук в България, някъде друга да ги чака по-добро бъдеще. Някои от тях заминаха, разбира се. Някои от тях въобще ги няма между нас. А ги няма и бъчвите. Затриха ги там по някакви, не знам, общински. Няма значение. Вече в Пловдив реално има едно-две такива заведения, в които... Но той и нашата възраст е по-различна, така че компаниите, младите хора да си се събират. Ние се събираме, когато можем. Искам да кажа едно нещо, което е във връзка с граница. В бъчвите идваше и идва, сега на други места се срещаме, да е жив и здрав, българския художник, драматург, режисьор Емил Атанасов. Той не е много известен, обаче е страхотен творец, особено художник. Негова пиеса се играе в театъра на армията, казва се "Да разлаем кучетата". Емил Атанасов е бил граничар. Емил Атанасов е от тези 10% българи, които са били на границата, и те пък са от най-готините, от най-честните, най-свестните и най-нормалните хора. Значи, ако има 10% изроди, има и 10% страхотни хора. Той ми е разказвал лично случая, в който е държал на мушка, а той е отличен стрелец, смея да твърдя. Така, е държал на мушка човек, който е тичал от Кльона към Браздата, и Емил Атанасов само каза, само пръстчето ми трептеше на спусъка, едно леко натискане и този човек нямаше да го има. Той само се огледах наляво, огледах се надясно, вижда ли ме някой, че аз виждам този бягащ човек. Никой не ме виждаше. И аз отпуснах пръста и направих се на... Все много няма. После вика ни скъсаха, защото той избяга, скъсаха ни от наказание, от такова. Но един човек, който сега може би живее, да е жив и здрав, живее в Америка или в Германия или някъде в свободния свят, или се е върнал в България, трябва да знае, че човек на име Емил Атанасов, ако не му е спасил живота, то просто му е подарил живот. Иначе той можеше, за което щеш да получи 10 дни домашен отпуск. Междувременно, да, ето Веселин Пеков по скайп ни е писал за заловен жив диверсант, 2 дни отпуска, за убит 7 дни, така беше през 1978 година. После вдигат мизата 5 и 10. Различно, по различните застави различно. Идиотското в обясненията и там в мотивацията на тези награди, по-малко за заловен, повече за убит, е, че ти като убиеш човек и се разпотрисаш и ти става кофти и трябва почиваш повече. А познайте следващия път. Един малко по-лесно прекусяваш вътрешната си граница човек. Дали ще натисне спусъка или ще тича да залавя някого. Кое първо, едното е по-лесно и по-малко се уморяваш. И второ, 10 дена си 10 дена. Между другото, преди няколко нощи на вашето място предишен гостен и наш професор Георги Ончев, психиатър в Александровска болница. И в книгата, която представяхме, неговата книга, нова книга, там той казва така, че всеизвестен факт е, че повечето от хората са способни на убийство. Но вие не знаете, че много голяма част от тези хора се наслаждават на това.
Това е факт. Така. Ами ето, да. Емил Тонев, гост на Нощен хоризонт. Това вече към края си това участие, това гостуване. Четирите новели в книгата Граница, Огледало, завеса, Едем, Сомбреро, да ни представите всяка една от тях. Как да ги представя? Това са съвсем различни неща пък от Граница. Те са коренно различни. Те са относително съвременни, в смисъл разказват се за случки около 90-те години, началото на 90-те години, и са по-скоро психологически трилъри. Вече аз почнах да се хващам в това непрекъснато категоризиране на какво е това. Не, това са нормални неща, нормални литературни текстове, в които обаче се случват интересни неща. Аз благодарение на не знам на кинаджийско си поглед ли, не пиша умозрителни струпвания на думи. Обикновено в моите текстове се случват неща, и то доста неща. Не говоря, че са екшени, макар че ето новелата Сомбреро стана в последствие Сомбреро Блуз, един малко така недостатъчно готин филм, пак с Чочо Поп Юрданов в главната роля. Но там имаше проблеми, защото беше телевизионна продукция с много малко пари, с видеокамера, и трябваше в един час да затворим цялата история. Малко стана така. Но пак си е динамична и история с малко кръв и убийства. Илчо Николов по скайп. Здравейте, слушам с внимание. Поздравявам господин Тонев. Аз също казвам, че това е истина. Това, което е написал, всички знаем как беше оградена нашата България. Време остана толкова, колкото да ни разкажете за този ваш родственик, опълченец, участвал в отбраната на Орлово гнездо от ордите на Сюлейман Паша през 1877 година. Значи, това е моя пра дядо. Мисля, че две прата има пред дядо. И неговия брат, който се пада, мой пра Чичо. Това са Иван и Никола Духтеви, двама братя от самото село Шипка, които са само двама от 18 човека, ако не се лъжа, които са влезли директно в българското опълчение. И те са били момчета на по 18-19 години, като пра дядо ми Иван е оцелял, слава Богу, и от него е тръгнал рода ми по майчина линия. Той се продължил рода ми по майчина линия, а неговият брат Никола е загинал при отбраната на Стара Загора от турците. Това е факт, с който аз много се гордея. Не знам подробности, просто архивите са доста постни в родното ми село Шипка, но ще се опитам колкото мога да вляза в подробности за тези хора. Опитах се да намеря валса, как беше валс на Штраус. В книгата как е казано? Штраусовете на валс. Да, ето, Штраусовете на валс звучат в ефира на Нощен хоризонт. Обърса кървавите си пръсти в мор. Ох, стреснах се. В мократа куртка намести удобно на рамо кожения ремък и продължи напред зад него. Само дъждът размиваше грапавите отпечатъци на стъпките му на ясно многоточие върху подгизналата безплодна земя. Така завършва романът Граница от Емил Тонев. Така завършва и това гостуване. Благодаря ви, че бяхте книга и вие гости на Нощен хоризонт. И аз благодаря. Лека нощ.
Horizonte.